сбори заради прекрасния климат и условия. Това написа премиерът Борисов на страницата си във Фейсбук. Кметът Лазаров заяви, че за първи път в историята на курортния град в него идва действащ министър-председател. Той благодари на Бойко Борисов, че обръща внимание на Вършец и северозападна България. Предишните години повече работихме за Южна България, но от до година сме се подготвили и почваме да работим паралелно и по селските райони, и за църквите, и за манастирите, и по инфраструктурата в Северна България. Хората ще видят с очите си тези неща, така както днес видяха многофункционалния спортен център. Много ми беше драго да чуя как хората се радват и аплодират местния поп. Още по темата за залата във Вършец, според спортния министър Кралев... Диша, бе, кашеш. Аз на време разбрахме, че кашеш. И сега ще прочета материала за топка. Да, новата спортна зала е отлично съоръжение, което ще даде възможност на местните хора да спортуват целогодишно.